Здравейте хора, аз съм Леон и днес ще снимаме как да качим видео в YouTube. На телефон обаче, защото на компютъра е по друг начин. Така, първа стъпка, влизаме в YouTube. Тискаме, камерката е тук. И, например, не искам това бе. Искам това видео, което го снимах. Така. Пишем. Всъщност, и тук натискаме този микрофон. Тук не става. Това е на български. Право. Старс. Тъкам тук цифрите, натискам така. 2. Качвам. Тук сега ви иска телефонния номер. Аз ще спра и ще си въведа номера. Така. Сега ще изчакаме кодът. И сега ще ви кажа кода. Не на този телефон. 30 32 87. Така. Видеото се качва. И понеже този клип стана твърде кратък, но трябва да зареждаме телефона, защото ще качим други видеа, но примерно сега влизаме пак в YouTube канал, ще кача всичките, още едно, то се качва така. Искаме първото. Така и пишем заглавието. Как да си направите канал в YouTube. Така. Искаме качване. Така. Това видео също ще е качено сега. Да, имам Instagram и TikTok профил. В някой друго видео ще ги сложа в линк в описанието, нали? И това беше от мен. Абонирайте се с кампанката до следващия клип. Аре да не мога да спра видеото ли бе.